Здравейте, уважаеми зрители! Намирам се на гости на господин Лало Каменов. Повода да го потърсим е, че той е един от доайените, останали в България, който движи ромското движение и неведнъж и два пъти е доказал, че ромската проблематика не му е чужда и реално е закърмен с това, така че да може да чрез своите действия и професионална ориентация да доказва пред обществото, че в края на кращата ромите сме част от изграждането на тази икономическа сила, която наричаме чисто професионално като ориентация граждани, които даваме немалко от себе си да се развива държавата. И като човек от този етнос показва и етническата си принадлежност, като това число въобще до момента не е избягал грам от ромската проблематика и ромското движение. Познава за този период от години изключително много ситуации и много дейности, които са се охарактеризирали с тази общност, и бързам веднага да му задам първи ми въпрос. От 90-та година насам, началото на прехода до ден днешен, какво реално мина през вашите очи, свързано с проблематиката на ромите, и кое реално за този период от време вие осъзнавате, че е най-важно да се направи за ромите? Това е първи ми въпрос. Здравейте на всички, здравей Христо. Аз благодаря за приятелския разговор, който ще проведеме, защото, както ти каза, имаме късмета, Божията благословия да участваме в един процес в този период от време, когато България прави такъв преход, живейки в комунизъм, започва новият начин на живот към условия на демокрация, и то в период, в който се градят основите за такъв демократичен живот. По принцип, всички български граждани изпитаха едни трудни моменти в началните години на прехода, който и към ден днешен виждаме, че продължава с огромни трудности. Аз благодаря за възможността да споделя опита си, преживяното, личното ми участие в някои от процесите, защото имах намерение и имам все още такива намерения до някъде да направя кратък исторически преглед по мой начин за събитията, в които аз съм участвал, като започнем от участие в местната власт, до участие в държавната власт, в участието ми в независими органи, в държавната администрация. Не за да изтъкна това какво съм преживял, какво знам аз и какво мога, а за това да остане това за всички български граждани. От това да черпат нови възможности за това да бъдат преодолявани грешките, допускани в миналото, да не се разделя българското общество, а по-специално пък за ромите да не се допускат грешките, които вече много от нас осъзнаваме и сме влезли неподготвени в такива процеси, неподготвени от към образование, неподготвени от към професионални възможности, неподготвени дори емоционално. Ние да изживяваме подобни неща, защото знаем ние ромите, нашата бит култура и традиции, как ни водят към по-големи емоционални преживявания, да пренебрегваме значението на образованието и това да се професионализират нашите възможности. 90-та година започна с много надежди, но се видя, че пътят е труден. А за нас ромите е труден повече от 4-5 пъти. Първите изхвърлени в годините на прехода, оставащи без работа, бяха ромите.
В един момент основателно, защото бяха с много ниско образование, бяха заети в услугите, бяха заети в позиции и длъжности в предприятия, които бяха изкуствено насадени в нашата икономика. Но в следващите моменти много от случаите бяха чисто дискриминационни. Подходът беше стереотипен и това наложи една дългосрочна безработица в ромската общност. Аз лично го изживявах много тежко, защото имах честта да бъда в местната власт като заместник-кмет в родния ми град и ми беше много трудно да обяснявам как хора с средно образование и с висше образование от ромски произход са без работа. Трудно беше да обясня на хората, които питаха, образовани, интелигентни роми, питаха защо ние нямаме политическо присъствие. Нямаме общински съветници, нямаме присъствие в администрации, нямаме присъствие в структурите на МВР и така нататък. С какво ние не можем да сме там? Защото те разбираха колко властяват тези позиции. Първата ми така надежда беше, че условията на демокрация ще отворят системата и то ще бъде като насърчителна мярка. В населени места, където има много роми, има представителство на ромите във всички институции. И аз смея да твърда, че аз докато бях в Лом заместник-кмет, успях да направя това нещо и се гордея с това. Въведох, разбира се, специалисти, това хора, които бяха от ромски произход, но специалисти вече с средно образование, защото не винаги можеш да сложиш човек с основно образование, да изискваш от него да изпълнява определени административни длъжности. Въведох специалисти в Общинската служба за социално подпомагане, тогава така се наричаше. В структурите на МВР насърчих участието на наши представители, защото пък там трябва да държиш изпити, да се представиш достойно, за да можеш да покриеш тези нормативи, които се изискват и различни тестове за участие в структурите. Насърчих участието в общинската администрация, назначих главни експерти по етнически въпроси. Подобно нещо сътворих в години след това, когато бях в Министерски съвет. Подкрепях присъствието в областните администрации на експертите по етнически и демографски въпроси. Те там не бяха само от ромски, защото знаем, че в България има и други етнически групи. И това са турци, власи, каракачани, арменци. И редно е всяка група да иска свое представителство, но по-голямата си част експерти бяха от ромски произход. Мога ли тук да мъкна в разговора? Защо решихте да се занимавате с ромска проблематика? Ще бъда искрен. Аз в личен план съм разказвал пред много от вас, които сме работили по тематиката за ромите. Все пак за аудиторията, защото нашата аудитория е свързана с малцинствените общности в България и малко народ знае. Това, че, уважаеми зрители, ние се познаваме с господин Каменов, може би повече от 25 години. Това, че аз знам, по никакъв начин не допринася, така че и вие да се запознаете с успяли, реализирали се роми и работейки за общността, така че изгражда и чисто икономически и държавата. На въпроса защо решихте, бъдете много искрени, много откровени. Това не е решение, то е потребност на твоята същност, на човешката същност. Когато ти срещаш срещу тебе дискриминация, различно третиране по отношение на твой произход, ти се амбицираш по някакъв начин да предпазиш с последствие децата си, близките ти от подобно отношение към тях. Това е вътрешно чувство, което е по-подобно на това на въпроса, например, защо защитаваме ние семействата си, близките си. Когато ти си в една общност, това е също като семейната общност. Ромите, въпреки голямото разнородие, ние сме една общност. Срещали сме подобни трудности срещу нас, подобно отношение. Тук в кавички или в скоби по-точно казвам, имаме вина и ние за много от нещата, които се случват срещу нас. Но това е тема на друг разговор, по-задълбочен, вътрешно-общностен разговор, който така и не се състоява в прехода. Винаги очаквахме някой друг да ни ги реши нещата, не бяхме достатъчно активни. Ако имаше една силна
гражданска позиция, може би щехме да имаме тази сила да взимаме ние решенията за нашата съдба. Добре, да мъкна следващия въпрос, защото той е свързан с това. На въпроса конкретно реших, защото съм ром. Почувствах се, аз от малък съм израснал в ромски квартал, в ромска къща, в ромско семейство и това не знам хора, които са роми, как в последствие не могат да, или се отричат от това, че могат да бъдат ангажирани по тематиката за ромската общност. Те не знаят колко е ценно това. Тяхната сила е там. Идентичността ти, когато ти осъзнаеш и я разбереш, дава много сила. Затова то не трябва да я възпитваш потребност, то от само себе си, това е същността на твоята идентичност. Вашия професионален път, аз го познавам в личен план, но зрителите, уважаемите нашите братия роми, които гледат предаването в момента, не знаят за това колко усилие е коствало така, че да стигнеш през, само като штрик. Откъде тръгваш, докъде стигаш и къде си сега? Драго ми е да се връщам натам, винаги се връщам. Тръгнал съм от един ромски квартал Стадиона в град Лом, така наречения квартал на калайджиите, но същевременно това е квартала на професор Чирков. Когато пред теб имаш такъв пример, професор Чирков, редица други известни личности от нашия квартал, ти се вдъхновяваш. Остава да си дисциплинираш емоцията в теб, а това дисциплиниране при мен се случи благодарение на спорта. Аз бях футболист, бях стигнал до националния отбор по футбол с известните четвърти в света, играех на един терен, бяхме в една група, в един отбор, до злополучието да имам тежка контузия. В моя роден град съм познат като такъв и може би е съдба, може би е късмет. В годините, когато ромите решиха да правят политика, приятели от моя квартал, в Лом има 4 квартала, може би малко хора знаят, събрахме се и решихме хората с образование, които сме по-образовани, да създадем образ на общността в Лом и да потърсим политическо участие. Но както винаги действа ромската общност хаотично, изведнъж се появиха 3-4 партии. Трудно се случва обединение между ромите, като още повече те са от различни групи. Казах 4 квартала. Започват фамилните битки. Кой ще бъде кмет от коя фамилия? Коя е по-авторитетна, коя е по-богата и така нататък. Това са фактори, които са известни на нашите приятели, които са по ромските квартали. Но тогава имаше уважение и респект към образованите хора. И така аз попаднах в това да бъда номиниран от обединените роми в Лом за кмет. За първи път ромите в Лом се осмелихме да издигнем кандидат за кмет в Лом. И това са в годините на демократичния преход. Както се бяхме оговорили да бъдем единни, изведнъж до моята кандидатура се появиха още 3 ромски кандидатури. Аз бях с висше образование, още един от кандидатите беше достойни хора, които също имаха правото, решиха другите квартали. Разделиха ни обаче и политически. Евророма издигна свой кандидат с, разбира се, присъствието от София на хора лидери. Други партии се насочиха и другите групи се насочиха към други партии. И изведнъж аз казах, при това разнородие се отказвам да играя, когато няма единение, обединение, ние какво правиме? Но се появи партията на цар Киро или така наречената Свободна България. Това са много вълнуващи моменти, защото тази партия тогава успя и показа на българското общество, че ромите могат да имат политическо участие. Много от приятелите, от зрителите, които ни наблюдават или които ще ни слушат, знаят, че това беше
едно от най-силните участия на ромската общност в България в политиката. Над 95 съветника в общинските съвети в цяла България. 5 или 6 бяха кметовете по общини, заместник кметове и кметски наместници по места. Едно много широко присъствие. Силната партия на тези години беше СДС, начело с Иван Костов, и тогава ръководството на тази партия реши, че ние трябва да подкрепиме демократичната общност в България, по-точно СДС. Явих се през 1999 година с тази партия и за моя изненада видях огромното уважение и почитанието на хората към хората, които имат образование. Много от тях не ги познавах. Именно в различните квартали получих гласове. С тези гласове ние, Свободна България, имаше 2 съветници, а в последствие по предложение на избрания кмет от СДС, който стана с нашите гласове, ромските гласове на Свободна България, той стана първият демократичен кмет на този град, който беше типично комунистически град. Така ромската общност даде тласък на демокрацията в северо-западния район, защото по същия начин дойдоха подкрепите в Монтана, Видин, в така наречения Червен бастион. Така че в сегашно време, който говори, че ромите се продават и това не е, ромите имат вътрешната интуиция и винаги са били с демократично участие. Ако някой не ги подведе с една потребителска идеология, която е напълно измислена, ромите винаги са били в лоното на демокрацията, на демократичните общности. Като заместник кмет, питането е, но може би на по-късен етап ще го задам този въпрос. Оттам, след това, къде се издигате, господин Каменов? Съдбата пак имаше много тежък инцидент, аз личен мой. Не спомени ги тези проблеми. Важни са да се разбере. Те не са толкова, но много от приятелите знаят, които сме познати. Извинявайте, господин Каменов. Важно е да знае уважаемия зрител, брата Ром, през какви перипетии и трудности минаваме, както се казва, през иглени уши минаваме. Ако ни затворят вратата, ние през прозореца, ако ни затворят и прозореца, правиме тухла в стената и пак влизаме и не хастваме, за да пробиеме. Но е важно да се кажат тези проблеми, за това го споменавам като штрих. Важно е да кажем през какви трънливи пътища стигаме, за да не мисля, че това е първи случай, но след като станах заместник кмет, започвах да устоявам дадени принципи. Както споменах, исках място на хора от ромската общност в различни институции, търсех присъствието, участието в взимането на решения. Отстоявах авторитета на ромската общност и така, набирайки достатъчен авторитет в общинската администрация, винаги, когато започнеш да показваш друг образ, не стереотипизирания образ на ромите, срещу теб изкуствено или целенасочено поставят прегради. Такава преграда, например, беше това случая с тогавашен народен представител от СДС, който, за жалост, всички ние виждаме, че в структурите на СДС тогава попаднаха много непотребни елементи, комунистически, понякъде народ целенасочено поставени. Такъв беше и този човек. Какво се случи с теб? Стигна до властта на народен представител, опитваше се да ми налага много различни неща, част от които бяха срещу ромската общност в Лом. Как не мога да искам аз за ромската общност неща, които те не заслужават според него. Как трябва да нарушавам даже определени норми, за да мога да угода на другите, не са важни ромите. Влязохме в такива задочни спорове и той си позволи съвсем неочаквано за мен да ми посегне. Стана голям инцидент, бях с комоцио, в болница лежах, след което настъпва с такива инциденти, идва отчаянието. Тогава се появиха приятелите, разбира се, от цяла България дойдоха студенти, проект Права на човека, Митко Георгиев, Веселин Лаков, известните тогава Румян Русинов, приятелите, цялата ромска общност, интелигенцията на ромите. Ромското движение. Това ме подкрепи, ромското тогавашно движение, Петър Георгиев, Симо Благоев и много, много други.
Дойдоха в Лом със собствени средства, подкрепиха ме в болницата, стояхме, но разбрах, че в един момент започваха заплахи и други неща, след което просто се появи възможността и ме поканиха за работа в Министерски съвет. Аз бях участник в една политическа академия, международна политическа академия за роми. Тя е международна от 5 държави. Включих се, още бях заместник мед. Организирано идвах редовно съботите и неделите и там преподаваше господин Михаил Иванов, т.е. доцент Михаил Иванов, съветника на Желю Желев, който ме забеляза, проследи ме, нали, като прояви какво правя в академията, какви предложения даваме. И в последствие ми звънна и ми се обади и каза, търсиме хора за Министерски съвет, един човек, който има познание, умения за работа с общините, има опита, има съответното образование, бихте ли дошли на интервю в Министерски съвет. Така започнах, бях одобрен от министъра след интервю и останах в София. Не си довърших мандата в Лом, бях назначен за главен експерт по етнически и демографски въпроси към Националния съвет за сътрудничество по етническите и демографските въпроси. Така кариерата ми от общинската власт се прехвърлих в държавната... Колко години изкара в администрацията на Лом като заместник мед? На 3-та година не си довърших мандата, на 3-та година дойдох в София, като предпочетох... Мотива беше да избягам от този човек, защото той беше с власт. Ясно. И най-вече това, че видях повече възможности в държавната администрация. Този съвет имаше авторитет тогава. Можех да давам солидни предложения и решения и не се разочаровах от това си решение, защото видях, че наистина тук са по-големи възможностите ти да участваш в взимането на решенията, за които касаят ромската общност. Това са европроектите, последващите проекти големи, които дойдоха инфраструктурни в България, насочени към ромските квартали, изобщо проектите в образованието и не беше маловажно, защото там да участват още хора като мен, знаещи, можещи, доказани специалисти, лекари, инженери, артисти, режисьори, такива имаше в България. Много често те не бяха използвани за това да дават предложения, да подсказват решенията, които могат да подкрепят развитието на ромската общност. Колко години изкарвате в Министерски съвет? 3 години, след което получих, след идването на власт на НДСВ, получих едно много солидно предложение от представители на НДСВ и най-вече от доцент Борислав Великов, който в последствие стана и председател на Народното събрание на Република България. Винаги благодарности към една личност, която знаеше да оценява, благородна личност. Предложи да поема Комисията за защита от дискриминация като председател, но в последствие се установи, че в политическите разговори трябва да заема място на заместник-председател. Така започна моята административна кариера в Комисията за защита от дискриминация. Колко години изкарвате там? 12 години, 7 години като заместник-председател и още един мандат от 5 години като член на комисията, но този път бях избран от президента. Реално по този начин аз съм, може би, и единственият ром в Европа, който е получавал доверие от двете висши институции на държавите, Народното събрание и Президентството на Република България. Знаем, че комисията се избира по този начин, чрез квоти от президента и от Народното събрание. Гордея се с това, защото не беше лесно. Така като казвам, предложено, прието, това бяха моменти на доказване, моменти на недоверие към теб, което недоверие аз трябваше всекидневно, ежечасно да пренебрегвам. Затова и аз по принцип съм с 3 магистратури и 3-та магистратура ми е правото. Реших, че не мога неподготвен да стоя в този орган и трябва да имам юридически познания, затова завърших право. Това ще да попитам. Първото ти завършено образование в степен на професия каква е? Първото висше образование е педагогика, но ще бъда искрен с всички зрители. Защо педагогика? Защото моята цел беше аз да стана голяма футболна звезда. Аз справях се много добре с това мое въжделение и мечта.
както споменах, бях до националния отбор, стигнах, имах предложения от Враца и заминавам за Враца да играя в отбора на тогава известния. Те бяха в А група във Враца и баща ми постави условието. Все пак тогава се подчинявахме младите, знаеме как съм след казано. Той казва, ние решаваме, все още си при нас, ние решаваме какво точно да правиш. Ще играеш в футбол само ако завършиш висше образование, защото при една тежка контузия ти трябва да имаш резервен вариант за себе си, за твоето личностно развитие, така че трябва да имаш професия. И понеже във Враца имаше два института, единият беше медицински филиал на университета и другият педагогическият, който е. Но при мен аз имам един личностен проблем. Бях приет в медицинския, но не мога просто да търпя кръв, такива сцени пред мен. И се оказа, че когато се опитах, че ще бъда на практика в една от болниците, няма да издържа. И помолих да ми прехвърлят оценката, за да почна в педагогическият институт, който беше във Враца. Същевременно тренирах и играех. И така продължих дълго време, след което бях и играещ треньор в Лом. Това е детската любов, тя не отминава. Така че спорта дава много. Следващото ти второто завършено, така наречено, докато бях заместник кмет, видях потребността да имам знания за публичната администрация и веднага записах магистратура публична администрация към Великотърновски университет. Завърших я в Министерски съвет, след като бях. И вече казах за третата магистратура право. Влюбих се в правото в първите години на Комисията за защита от дискриминация. Ти си запознат с дейността, имаш хиляди сигнали, жалби в комисията. Видял си, че не е лесна работата там. Мога да го потвърда, уважаеми приятели и зрители на телевизия Романиак. Това е орган, който наистина в света няма такъв. България с усилията на ромската общност и на такива дейци като господин Каменов, наложихме да го има това и не само това като комисия за защита от дискриминация и много друго ред, но може би те ще са тема на друг разговор и с по-широк кръг от хора от ромското движение. Първо това ще го отворим. И стигам до това по-настоящем къде си, господин Каменов. В настоящия момент съм директор на Центъра за образователна интеграция на децата, учениците от етническите малцинства. Поех центъра преди 4 години и по принцип бях в Министерство на образованието, дирекция политики за стратегическо развитие, като юрист бях използван в тази дирекция. Последствие получих предложение да се укрепи този орган, тази институция. Знаеме, че той не работи само за ромската интеграция, образователна интеграция. Тук са интеркултурното образование, тук са мерките, които са насърчителни за различните етнически групи, за майчиният език. За това всички деца да учат заедно, да съжителстват съответно в местните общности, в училищните общности. И разбира се, да се осъзнае най-вече потребността от образователно развитие. Тук мога да мъкна, уважаеми зрители, това е единствената институция, свързана с малцинствените общности, която реално я има като политика на държавността. Споменавам държавността, което значи институциите в лицето на правителство, на държавна администрация. И господин Каменов, след така обобщеното до момента, имам още много въпроси, докато ми ги изчерпам, няма да спреме. След 30 години демокрация, ромите живеят ли по-добре? През това, което вие натрупахте като житейски опит, дойде ли сме от нищото и стигаме до някъде? Това е равносметката днеска, която аз задавам и не само на теб, тук насетне ще търси други. Аз ще подходя философски на въпроса, защото в личен аспект, ако се питат хората, всеки ще даде различни отговори, защото има всяко поколение има свой начин на живот. Ще кажа, че съм обиколил света,
посетил съм много държави, европейски, в всички континенти. Оценката за това да живееш свободно в условия на демокрация е много висока от всички хора. По-конкретно за ромите, съм абсолютно убеден, че сме в по-добри условия, ако ние осъзнаеме възможностите, които ни дава демокрацията. Защото комунизма ни беше научил ние да влизаме в предприятията, работейки, не работейки, произвели, не произвели, да получаваме заплати. Така бяха всички хора, не само ромите. В един момент, когато имаш пред теб перспективата за свободата на избор, да бъдеш предприемчив, да решиш, че ако в този град не можеш да се реализираш, можеш да отидеш в друг град, в друга държава. Има няколко основни човешки права. Правото на живот, правото на свобода, правото на движение. Това го дава демокрацията. В тези условия, в които аз бях младеж, моята мечта, например, да стана голям футболист, щеше да се реализира, аз съм убеден в това нещо. Но тогава пред мен имаше преградата, че извън България аз не мога да се реализирам като спортист. Ето един пример. Извън България не можеш да се реализираш. Тогава не можеш да кажеш, аз ще мигрирам, отивам да си търся работа в друга държава. Това са тук условията, ти казаха господата комунисти, и тук ще бъдеш сам. Може би живота, който нашите деди са живели, когато живееш в едни и същи условия, ти не познаваш друга среда. Ти не познаваш други начини да се изхранваш, да се реализираш, приемаш, че това са най-добрите дадености. Нямаше перспектива пред нас. Като го зафанахме това като тема, това е следващата ми така точка в главата, която имам заложена, свързвайки с това, което си говориме. Така набелязвам много набързо, светвайки ми лампата. Смяташ ли, че с днешна дата ромите учат повече? Абсолютно, то е доказано. Има доклади на Тръста за социална алтернатива, има доклади на редица други институции. Аз от личния си опит го установявам. Срещам непрекъснато студенти по медицина, лекари, различни специалности, медицински сестри. Срещам хора, инженери, режисьори. Аз съм от 25 години в София и пред очите ми, когато търсехме подобни студенти, можех да намеря 15 души студенти, които да поканя на разговори с премиера. Беше много трудно. Има и момент, когато някои се криеха, не се идентифицираха. Напълно ги разбирам, не ги оправдавам, разбира се. Но сега поне има вече голяма видимост. Имаме представители в различни държавни институции, на местно ниво. Когато се потърсят назначения, винаги има такива хора. Ромските ученици знаят по 2-3 езика. Добре, следващ въпрос, веднага светвайки ми, да го задам. Ромите представени ли са във властта? И ако не са, защо? Аз съм човек, който винаги търся причината в мен. Не обичам да обвинявам външния свят около мен или хората около мен. Бъди директен, бъди много искрен, защото това е от нас и за нас. Така и ако започвам. ние не се получаваме, няма кой да ни получи. Така започвам и казвам, че търся причините в мене, защо не сме. И се връщам на примера 99-та година, когато в Лом интелигентни хора седнахме с образование, казахме, обединяваме се, създаваме политически образ на ромите, за да можем да участваме при взимането на решенията в местната власт. Само след седмица какво се случи? Много сме непостоянни. Непостоянни сме, но ние не сме и ограмотени политически, за да правим подобни структури, да участваме. Изисква се голяма принципност, лоялност в политиката. Политиката е много мръсна, но тя в нея си има дълбоко вкоренени принципи, които трябва да се бъдат спазени. Не може, защото аз това не споменахме, може би много от приятелите, които ни гледат и ме познават, знаят, че аз съм се явявал на избори за народен представител, за депутат в Европарламента съм участвал и там имам опит в тези неща и съм се нагледал на неща, които те карат понякога да кажеш, нашата общност си го правиме сами.
Тази безпринципност трябва да се осъзнае, че както в човешките отношения има принципи, така и в политиката ги има. Не може днес да говориш едно, утре да правиш друго. Последователността в действията на общността ни, аз казах, ние сме винаги там в демократичните устои, там сме били. В нас е вкоренена свободата. Силната емоция, всеки го знае. Не подлежи на дисциплина, не подлежи на правила, емоцията говори в нас. Дали от номадския начин на живот, дали това са ни вкорено от груповата ни идентичност, но е на лице и никой не го отрича. Събирали сме се, обсъждали сме го. За участието в политическа власт към настоящия момент не може да се говори. Като представител в държавната администрация съм, може би, аз и историята на щетите е полезно. Нашите деца да знаят кои са им деди, кои са им техните бащи и така нататък. Откъде са тръгнали и докъде ще стигнат, защото глобализацията, виждаме какво се случва. Част от нас в Германия, Италия, Испания, вече може би ако спаднат визите и в Америка и така нататък. Може ли още веднъж книгите да покажеш? Така? Да, това е историческия речник на Доналд Кендрик и ромският буквар, който е с начало стихотворението на нашият известен поет Осим Керим. Циганин съм, детството ми босо прошумя с катун под нощни хладни. Ала нож в джоба аз не нося и не дебна кон да ти открадна. Циганин съм. От волия ядох, водих мечка в пек и снежна киша. Но от скръб не пея като дядо, дом си имам и на книга пиша. Това е едно от стихотворенията на Осим Керим, моят любим ромски поет, който е сътворил още много. В самият буквар са дадени нотно изписана мелодията на Джелем Джелем, химна на ромите и така нататък и така нататък. Книгата пак да се върнем на тази страница 200 коя година и да прочетеш от нея. Книгата... Този абзац точно в началото е. Вижте, няма да го зачетеме дословно, но мога да обясна концепцията на този исторически речник. Коя година почва преди новата ера, за да се... Точно това ще я кажа с концепцията. Концепцията се създава благодарение на това, където са намерени архиви или артефакти, които могат да подкрепят тезите, които се развиват в наръчника. Не случайно се пише тази година като начало, защото... Коя година? 241 година, след новата ера, в Персия. По време на царуването на шах Архадашир, първи папак, за първи път идват цигани. За да се цитира това нещо и тази година, има архивни документи, артефакти някои, които доказват това нещо. То не е само цитирано. И Доналд Кендрик, който е създателя на този исторически речник, с група други учени, това е преведено е на времето под научната редакция на Елена Марушякова и на Веселин Попов. Знаеме кои са, написали са книгата Циганите. Така че всичко вътре е на базата на факти и доказателства, които са открити в архивите в различните държави. Като заключение, какво би казал на аудиторията на нашата телевизия, която е изцяло насочена с ромска насоченост, за познаването на историята си или непознаването на историята си? Това, което дадох като съвет, да започнат с това да записват историята на своя род, на своята фамилия. Били сме в различни времена живели, за да остане в поколенията тази информация. Тя е ценен източник. Сега вече пък в днешно време имаме условия за да се дигитализират, да бъдат записани на електронни носители, интервюта, разкази от своите близки хора. Така ще се направи един голям фонд на ромската общност. Защото знаем, че ние все още живеем, базирайки се на нашите близки роднини, родословното дърво назад. Така че когато се започне то да се изследва, създаде се подобно нещо, ако бъде записан, сега всички имаме телефони.
Записвайте интервюта от своите баби и дядовци, откъде са дошли, как са се настанили в тези градове, винаги ли са живяли в това населено място. Защото вие, някои повечето от нас, живеят в чужбина. Това ще е една полезна информация за нашите деца, за бъдещите поколения, да запазят себе си, своята етническа ромска идентичност, да бъдат запознати с трудностите, които са живяли нашите прадеди, защото, както споменах в началото на разговора с Христо Николов, това е важно, за да бъдат преодолявани следващите препятствия пред поколенията, които ще изникват. А историята осигурява знаенето за допуснатите грешки в миналото и познаването на своето родословно дърво ни дава сила и ни дава възможности да преодоляваме всички препятствия, които се явяват пред нас. А нашите деца имат нужда от подобни знания. Да знаят историята си, да познават родословното дърво, близките хора, родния град, също и, разбира се, историята на България, защото все пак ние сме родени тук в България. Където да отидем да живеем е важно. Града, държавата, в която живеем. Не случайно, тук искам да спомена и за българската аудитория, ако някой слуша. Единствено, ромите от България, аз съм участвал на много международни конференции, заседания. Ние, българските роми, започваме с това. Ние сме роми от България или ние сме български роми. Нито сръбските роми, нито румънските роми го казват, те казват, ние сме роми. Нека едно така като послание или по-скоро просветляне, като казваме ние сме роми, защото все още има тази дилема цигани и не цигани. Аз себе си определям граждани на Христо Николов, че съм български гражданин от ромски произход. И това е правилният термин. И сега аз го казвам като заключение, но той ще отправи господин Каменов посланието накрая, той ще завърши с това предаване. Казвам следното, като заключение на обобщеното до момента от това, което чувам. Ние, уважаеми братя и сестри роми, уважаеми зрители, които гледате в момента телевизия Романияк, ние не сме ощетени от към гражданство. Нашето гражданство не е ощетено. Нашия етнически произход е ощетен. За това, че няма нито за идентичността ни, нито за интегритета ни. Там е болката, за която в началото питах на нашия разговор. Какво е подбудило не само господин Каменов и може би и много други в ромското движение да се занимават с ромска проблематика. Точно това да докажат за нашата идентичност, за нашия интегритет. Това е като заключение от мен, нали, като водещ и редактор на телевизията, едно послание, което може да отправиш към аудиторията ни. Вижте, в днешно време силата е в хуманизма. Това означава, ние ромите сме с големи сърца. С силна емоция, но с големи сърца и, както казах, винаги сме били в демократичното лоно. Цениме демократичните ценности, свободата, правото на живот, свободата на движение. В днешното съвремие има много предизвикателства, но силата на ромите се удвоява за това, защото ние имаме тази приспособимост към историческите промени, които текат във времето. Виждаме от коя година ние сме се преселявали, настанявали сме се в чужди земи. И аз винаги съм се питал, как са успявали? В този исторически речник, преглеждайки го и запознавай си го, виждам, че в всичките усилия, които полагат тези групи от роми да се настаняват, винаги са били съпроводени с гонения, с силна дискриминация към тях. Дори знаеме какво се случва в дадени исторически периоди с унищожение и така нататък.
целенасочени мерки за унищожение на ромската общност? И отговора ми е, че ромите имат много силно човешко присъствие. Тоест, те остават истински хора, стъпили здраво на земята, хора, които не искат много от живота. Искат хляб, свобода и равноправие. Търсят го по дори неосъзнат начин, но това ги прави много силни. И искам всички да знаят едно. Няма друга човешка група от друг произход, която, като ромите, никога да не е водила война. Скъпи приятели, ромите никога не сме воювали. Никога участвали са, въвеждали са ни в много битки. Много роми са загинали в различните войни. Знаеме във Втората световна война Хитлер какво ни е правил. Но ромите никога не са били инициатори на това да превземат чужди територии, да завладеят чужди земи и да водят собствени войни. Не водете войни помежду себе си. Това е много важно, за да бъдете силни с тези три неща, които казах. Търсенето на свободата, равноправието и силата да обичаш и да бъдеш обичан. Това са човешките неща, които благодарение на които ромската общност е оцеляла в всичките тези периоди на човешката история. Пожелавам ви да сте здрави преди всичко и следващия ми апел е да осъзнаем колко е важно нашите деца, следващите поколения роми да бъдат образовани, да могат да говорят по няколко езика, да се справят с дигиталните компетентности на съвремието, които се предоставят и дават възможност да бъдат използвани, защото бъдещето дава възможности, но ще изисква и от нас нови усилия. Аз благодаря на Христо за възможността да направим този приятелски разговор, защото ние се познаваме отдавна и искам тук и да благодаря на всички роми, които аз в моя житейски път съм срещнал и по някакъв начин по-отделно или заедно сме организирали, провеждали сме събития, които са дали своето отражение в развитието на ромската общност в България. Благодаря на Митко Георгиев, на Петър Георгиев, на Симеон Благоев, доцент Йосиф Нунев, професор Кючуков, доктор Лиляна Ковачева, Златко Младенов от Копате, Георги Богданов от Националния ромски център. Разбира се, когато навлизаме в една мъдра възраст, както се казва, осъзнаваме колко ценни са тези моменти и колко много смелост имахме да правиме. Насърчавам младите също да правят, да не се крият, че са роми. Това няма да ги предпази от съществуващи стереотипи и предразсъдъци. Колкото си по-смел, толкова по-не се осмеляват да те дискриминират. Бъдете здрави всички!